Само не натискай копчетата. Що, пижамата ли си забрал? От колко разстояние действа? До половин километър. Едно такова флаконче покрива става 20 кубика. Трябва да видим за колко време покрива 4-5. Гере, Боб, не мърдай! Не мърдай, казах! Само спокойно. Не ми викай спокойно! На тавана! На тавана, казах! Давай белото! Дай белото! Вадете белото да рисуваме по един косъм. Здравко. Пичове, кинаджиите имат всичко. Глей, от катаджия до космонавт. Ти къбош едеш. Косъм, ти верно ли искаш да начертаеш, бе? Еми. Вземи. Топ ли си, бе? Да, мога дожди да ми избърсиш до парата. Добре ли си, бе? Пичове, някой трябва да оправи канала, смърди ужасно. Сигурен си от канала. Не от майката. Двайсет секунди.